Атрактивната програма ще продължи до 16 часа на 6 март, изпълнена с многообразие на ритуални маски и костюми извън на чанове и хлопки. Общо до този момент присъствие са заявили 816 души. Костюмите, които ще видим в Стара Загора, са най-интересните от всички етнографски области в страната. Началото на конкурсната програма ще даде черешовото топче от село Габарево. Очакват се бабугерите от Разлог отново да предизвикват интерес костюмите с дългите косми. Истинската Кокерландия ще бъде представена от Сливен, Бургас и Ямбол. Съпътстващи събития на традиционните маскарадни игри за местни заговезни ще бъдат Улица на занаятите и фотоизложба на Жейна Желева, която ще разкрие със снимки красотата на маските от изминали издания на фестивала, както и представяне на част от кокерските групи в квартал Железник на 13 март. Улицата на занаятите ще бъде разположена по булевард Митрополит Методий Кусев и ще представлява добре нареден базар от 30 штанда, като участие в нея ще вземат тази година и занаятчии от Словения, Македония и Русия.